Бизнес Дели по телевизия Европа и Радио Европа. Новините сега продължава. Продължаваме с колегата Николай Лефеджев, автор и водещ на предаването Темите. Здравей, Ники, добре дошъл. Здравей, Митко. За да обходиме темите, които ще видим този петък в предаването. Хубаво го използва този глагол обходиме, защото ние ще направим пък един обзор за седмицата в края на тези 7 дни, които като че ли поставиха в центъра на вниманието това жестоко убийство на нашата колежка Виктория Маринова. Какво да кажем? Имаше много неща, които ги изговорихме през седмицата с теб тук. Някои от тях бяха много неприятни, защото първо сигнално бе реагирано на това жестоко престъпление. Изговориха се много неща, които после се оказаха коренно противоположни. Оттам се извличаха едни дивиденти с цел политическа, според мен, да се... И така беше. Откровено си беше така. Така е. От друга страна пък някои колеги го използваха това, че да напомнят за свободата на словото в България, на кое място сме като журналисти, като медии. И това се оказа също навярно. Да, има недоверие в институциите, в обществото и то не е от вчера. Това също е една от темите, които бихме предложили на нашите гости. Между другото, тук в студиото след малко ще дойдат социологът Кольо Колев и политологът Димитър Ганев. Искам също да ги попитам, тъй като се говори, може би трябва да сме много внимателни, не може би, а трябва да сме много внимателни, когато говорим за етническо напрежение, но при едно такова убийство винаги има и ответна реакция. Вчера в новините го показахме. Да. Днес... Бутуисти, аз да. Буквално настъхнах, като видях новината така във Фейсбук. Е, така да. Не трябва изобщо да си правим илюзии, че това може да стане голям пожар от такова нещо. Бих искал и да коментираме едно събитие, или как да го кажем, едно писмо, което депутатът Делян Пеевски каза, че се оттегля от издателския бизнес. То като че ли мина малко в страни от... Да, малко така... Не получи своето подобаващо обществено място и внимание. Създадена беше фондация, на която бяха дарени... Просто да обясним медиите. Тези неща, как двамата ни гости, как ги виждат отстрани, защото така те привлякоха вниманието на почти всички в страната. За съжаление, с един трагичен повод. Какво би последвало тук като изводи за институциите, как да се действа, как да се предотвратяват подобен тип престъпления, могат ли по някакъв начин нашите институции да правят, ако не превенция, нещо да водят на отчет някакви такива хора, които може би имат отклонение от нормалното, защото всякакви други изрази биха били и по-крайни, ако охарактеризираме за подозрение за сега извършител на това грозно деяние. Това е сложна тема, така че видим какво ще кажат гостите. Добре, следващата тема в предаването. Следващата тема, пък аз ще навлеза в твоята територия. Винаги добре дошъл. Обединените бизнес клубове са една организация, която в последните години е много активна в подпомагането на малки и среден бизнес. Другата седмица предстои един форум, който те организират в подкрепа на малките и средните предприятия в туризма. Знаем, че туризмът през последните години върви доста добре, има ръстове в последните няколко години и основната на малкия, на този сектор е малки и среден бизнес, не са големите компании, хотели. Много често това са стаи, къщи за гости, ресторанчета, семейни хотели. Които мъжото в последните години доста добре се развиха у нас. Абсолютно, нали, дават препитания и работа на много хора. Това е, както се казва, основата на всяка икономика, не само в Европа, в целия свят. Малките и средните предприятия работят добре и с по-големите фирми. Как е устроена тази връзка у нас? Това ще го попитам, ще говорим и за този предстоящ форум, освен това как се финансират малките и средни предприятия, имат ли възможност да достигнат до европейско финансиране, защото не винаги стигат тези пари до тях. И друго, Обединените бизнес клубове получиха една престижна награда и за това ще попитаме нашия гост, той е председателя на Обединените бизнес клубове. Господин Веселин Халачев. Това е от мен за днес. Добре. Благодаря много. Николай Лефеджиев, автор и водещ на предаването Темите, което можете да гледате след броени минути по телевизия Европа. Това беше всичко от Бизнес Дейли за днес, а и за тази седмица. Очаквам ви отново тук в понеделник в 16 часа и 10 минути.